Изградените нови рейдови коли в пристанищата Варна и Бургас вече имат издаден акт 15 и в момента върви процедура за издаване на разрешение за ползване на съоръженията. Това заяви капитан Златко Кузманов, директор ръководство на корабния трафик в държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Съоръженията ще са оборудвани с нова апаратура и са основна част от информационната система за управление на трафика на корабите. Тепърва предстои продължаване на работата по проекта с изграждането на допълнителни обекти по системата за над 30 милиона лева. България ще отговори на изискванията на две основни директиви. Директива 59, която е свързана с безопасността на корабоплаването, и директива 65, която е свързана с въвеждането на електронно управление и електронно подаване на корабните документи. Последното е част от националната политика за електронното правителство. Старите коли за контрол на трафика и в двата града не отговаряха на съвременните изисквания, уточни капитан Кузманов. Той добави, че новата инфраструктура ще осигури по-добра комуникация и контрол над плавателните съдове. В новата сграда за контрол на корабния трафик във Варна ще бъде разположен и ситуационен център за реакция при кризи и катастрофи, което, според думите на експерта, значително ще подобри възможностите за търсене и спасаване в случай на бедствие с плавателни съдове в българската зона за отговорност в Черно море.